Батак умира. Умря Батак. За да възкръсне силен, съдбовен, ненадминат в този страшен миг. За да остане вечно неговото име и неговия подвиг за винаги велик. 150 години България неспокойно разгръща априлските страници. 150 години за слава, за чест, за песни, за страшни прокоби. И цял народ отчаян си знамето издигна. Оковите да щупи и охрабро да измре. Накрай теглото наше до върха си стигна и ножът агарянски до кокала опре. Ой ви, вази, мили българи, що сте си ръце сгърнали, що траите, какво гледате, що не си пушки вземете, що траите, какво гледате, що не си пушки вземете. Турците да си прогони, народа клети да освободи. До кога, братя, ще търпи техните тежки данъци? До кога, братя, ще търпи техните тежки вериги? И племето славянско в мъки калено вика грамогласно: свобода! Свобода или смърт! На колене, любезни, долу шапките, напреден е Батак.